И какво става, хора, съм да Финиска, снимам в PvP България. В този клип ще направя една мега томбола и ще покажа развитие. Значи, нека кажат хай на YouTube. Значи, томболката ще бъде ето това, един чест про 3 каски, един чест про 3 нагръбника и тук пак по един чест. Абе, всяка част по един чест про 3 и ето този един чест с шарпнес 3 мечове и плюс по-едното ми, цялото, тук някакви буквуци и ети 5 и Арспект 2. В хома бъда хомани от 15 стака и имаме 2 честа и половина от всяка част. Така, тук имаме пак шарпнес 3 мечове, днес 4 имаме и фендър честа ми нямам нищо интересно. Абонирайте, да харесате клипа.